Здравейте, добро утро! Току-що изпих кафето си и съм готова да започна да се приготвям за излизане. Навън най-накрая е малко по-хладно. Последните дни беше доста топло и по-скоро напомняше на май месец, отколкото на ноември, но вече започна да се захлажда, така че се радвам. Започвам грима си с фондютена. Напоследък от време на време започвам с звездите, но мисля, че най-удобно ми е когато започна с фондютена. Така че сега ще използвам този от Tarte, който се казва Face Tape и е общо заето коректора Shape Tape под формата на фондютен. Това е гъбката, която използвам напоследък. Тя е от Sephora, не е оригиналният Beauty Blender, но честно казано ми харесва повече, защото е някак много фина. Самите порички се усещат много фини и е много-много мекичка, така че лесно достига до всички по-недостъпни места по лицето. Този фондютен е с доста силно покритие, ако не харесвате такива, може би няма да е подходящ за вас. Обичам фондютена да има високо покритие, дори в дните, в които съм с по-лек грим. Ето за тук говоря, като казвам по-недостъпни места, за да може да не стават черти, да изглежда плавно прелято. Току-що изгледах едно от най-релаксиращите видеа, които съм гледала. Беше обиколка на хотел в Френската Полинезия. Че жестоко много ми напомни на Малдиви, но музичката беше толкова успокояваща, че началото на деня ми тръгна просто много спокойно и приятно. Сега, разбира се, използвам любимия ми коректор, който от години ме виждате да използвате, Tarte Shape Tape, но това е новата формула Ultra Creamy, т.е. ултра кремообразен и честно казано, не съм вярвала, че ще го кажа, но този вариант ми харесва повече. Някак си по... кремообразен е, по-мек е и имам чувството, че прикрива повече с по-малко продукт. Преди да го прелея, ще продължа с кремообразните продукти върху лицето. Това е контуриращият стик от Rare Beauty, който почти съм изчерпала. Един момент. Вижте колко ми остава. Много ми хареса. Това е един от най-хубавите продукти, които съм използвала за скули, защото направо се топи в кожата, аз съм го казвала и друг път, но просто е толкова лесно и цвета му е толкова перфектен. Трябва да видя дали има няколко цвята. Моят е Happy Soul. Слагам от него тук. Когато свърши, най-вероятно ще си взема кремообразният бронзър на Chanel, който издирвам от доста време насам. Из цял Париж обиколих, никъде го нямаше наличен. Казаха, че из цяла Европа е изчерпан. Явно в момента се харесва доста, въпреки че е доста стар продукт, доста известен отдавна, но в момента може би е станал вайрал в TikTok, нямам представа. За руш се колебая, кой да използвам. Не, всъщност ще използвам ето този от Pixi, който ми е много любим в момента. Аз имам няколко цвята и използвам общо заето всичките, макар че изглеждат малко страшни. Не са страшни, когато се нанесат на лицето, но ето този категорично е моят любимец. И с чиста четка директно взимам от тук започвам да нанасям. После ще се върна обратно с тази четка, след като прелея коректора, защото най-вероятно ще покрия малка част от бронзера. Но напоследък така ми харесва да подреждам стъпките в грима си. Време е да прелеем коректора, за да можем да видим докъде ще стигне. Другият контуриращ стик, който ми се иска да си взема, е новият на Fenty. Аз имам няколко, но те вече са с обновена формула и са много по-кремообразни и меки, така че се надявам да наподобяват този на Rare Beauty, защото е страхотен. Но много ми харесва, но просто имам нужда от разнообразие, иначе категорично бих повторила. Бих си го взела отново. Връщам се с четката с ружа. И е време да запечатаме коректора. По цялото си лице не слагам пудра. В Париж ми се налагаше да го правя и разбрах, че това е грешка. Знаех го и преди, но сякаш ми трябваше още веднъж да го направя, за да се уверя напълно, че този тип продукти не са подходящи за мен за цялото лице. Нито пък компактните ружове и бронзери, ето от този тип. Не са подходящи за моето лице, но ги използвах в Париж, защото
Бях там за работни ангажименти и ми трябваше постоянно да изглеждам перфектно. Когато се прибрах, кожата ми не беше никак щастлива, защото там цяла седмица бях постоянно с грим. Но сега вече започна да се... месец по-късно започна да влиза обратно в стария си вид. Това е пудрата на Fenty, която е сред любимите ми, но използвам само единствено през деня, защото вечер, ако се снимате със светкавица, отразява светлината и стои бяло под очите. Много е страшно и смешно. Така че след като ме изигра веднъж на рождения ми ден, реших, че повече няма да я сложа вечер, когато имам намерение да се снимам със светкавица. Взимам от пудрата върху блендера и слагам ето тук, където имам фини линии и не искам коректора да се бръчка задължително отгоре по клепача, за да може сенките да се нанесат възможно най-гладко. Така. И ето тук ще сложа на носа, за да може ако сложа слънчеви очила да не падне фондютена или поне да се задържи малко по-дълго. Ето тук отдолу също слагам, защото се изтрива най-бързо там фондютена. И ето така както е гъбката, без да взимам отново пудра, просто минавам ето тук, защото по принцип бих имала нужда от пудра там, но както ви казах, не е за мен. Оставям така пудрата за малко, по-късно ще я премахнем, като сега се преместваме на веждите и най-накрая използвам Brow Freeze от Anastasia, ако знаете колко време го търсих и отново беше изчерпан. Всеки път, когато отида, го няма. И най-накрая си го взех. Това е един прозрачен гел всъщност, който задържа веждите така, както сте ги поставили. И тъй като аз искам те да стоят стресани нагоре, ми помага страшно много, защото не съм срещала друг продукт, който толкова силно да ги задържа. Чувала съм за един отново гелче на NYX, което е с подобно действие, но не съм го пробвала. Трябва да го пробвам. Взимам директно върху гребенчето, ето така. И разресвам веждите, забележете, първо надолу, за да може в тях да проникне възможно най-голяма част от гела. И след това обръщам нагоре. И те залепват. Много ми харесва този стил, тип ламинирани вежди, но без да ги ламинирам, защото чувах, че вреди доста на вашите мигли, а и освен това не се задържа твърде дълго. Моите вежди си имат собствено мнение, косама е много твърд и много трудно се задържа на едно място. Вие ще видите до края на видеото, че те ще си застанат в тяхната си форма. Със сигурност просто не се задържат по никакъв начин. Така че не мисля, че ламинирането ще действа за мен, ще работи за мен. Самия ми косъм е много дълъг, въпреки че сега е доста постриган. Просто са ми такива. И са доста гъсти. Ето да видите и на това око може би ще ви бъде по-удобно. Сресвам надолу. И след това нагоре. По този начин са покрити от всякъде с гела. Научих този трик от Huda Beauty. Харесва ми да се сресани нагоре, но не и прекалено много, защото понякога изглеждат като стоножка. На пътуването в Вила Морети, ако помните в Италия, там имаше една инфлуенсърка, която много харесвам и тя по едно време се приближи до мен и започнахме да си говорим. Обаче аз не знаех какво да си говоря с нея и какво да й кажа, тъй като веждите й, освен че бяха много дебели, всичките косъмчета бяха сресани така нагоре, че направо беше страшно и... аз не можех да мисля за нищо друго и само там гледах. Беше много странен момент, но успях да се овладея, да си поговорихме за нейното пътуване тогава в Палма де Майорка. Изглеждаше много готино. Но за сега ги оставям така и вие ще видите, че след това те ще се върнат в нормалната си форма. След това използвам молив, но и сенки за вежди, защото не винаги моливът пише... добре. Ето тук отдолу имам празнини, които ми харесва да запълвам. Това е моливът на Maybelline Express Brow.
Ultra Slim. Много е тънък и е общо заето като всички останали. Този от Anastasia, този е от Urban Decay, Benefit също имат такъв. Но лив, даже този на Maybelline ми се струва още по-тънък и от тях. Но просто не винаги смолив ми се получава. И затова обичам да разчитам на сенките. С тях ми харесва най-много. Така че си взимам четката за вежди, взимам си сенките от Anastasia и си ги чертая. Тук нататък предстои лесната и забавна за мен част. Това са сенките. Напоследък използвам най-много тази палитра от Tarte, защото има всякакви цветове. Студени, топли, блестящи, матови и така нататък. Просто ми е най-удобна, а и за път е много лека. Така че на следващото пътуване съм с нея. Въпреки, че ако имам път към Лондон, със сигурност ще си взема палитрата на Makeup by Mario. Тя е само с матови. О, изглежда невероятно. Мисля, че би била по-удобна за път и би ми вършила повече работа, защото обикновено, когато пътувам, не си слагам никакви блестящи цветове. Сега ще видите, че дори и тук в ежедневието си не ги използвам. Между другото, напоследък получавам доста въпроси за грима ми, как точно го правя в ежедневието и за това реших да направя това видео. Но, общо взето, взимам ето тези два цвята първо. Цветове, които не са нито прекалено топли, нито прекалено студени, точно по средата. И отново, както винаги, слагам в сгъвката. Ето така свалям и надолу малко от цвета. И с една плоска четка взимам ето такъв матов цвят и го нанасям ето тук. Вижте колко сходен е до пудрата, като цвят. След това взимам най-тъничката скосена четка, която притежавам. Това е тази от Too Faced, която ми е от един комплект с четки техен, който съм си купувала преди много години. С нея ми е най-удобно, защото вижте, имам и ето такава, която е доста по-дебела. Ако ги сравните, ще видите. Момент, ето. Очната линия никога не се получава добре с нея, защото просто е много дебела и не пише по същия начин. Аз искам прецизна и тънка очна линия. Взимам ето тези два тъмни цвята, тъй като единия е твърде тъмен, другия има твърде много червено в него. Това кафяво. И затова ги смесвам, но ако имате перфектното тъмно кафяво, аз някъде имам в друга палитра, между другото, но просто исках да използвам само една, за да може да си направя грима възможно най-бързо. И започвам да чертая очната линия, ето тук от където се разделят миглите ми, правя една черта, колкото дълга искам да бъде очната линия. След това от горната част минавам, направя го твърде дебело. Хубавото на сенките е, че се почистват много лесно. Ако това беше истинска очна линия, щеше да е голям гаф. Но това са просто сенки, така че ще ги обера с едно гребенче за вежди. Ще минем с тази четка. После и с тази. Много ми е трудно да снимам и едновременно с това да се гримирам, да готвя, да си правя маникюра, всичко общо взето. Много е трудно да може хем да се вижда добре на камерата, хем аз да успея да го направя добре. Разбира се, че не се получи както обикновено ми се получава. Това е защото снимам. Без да взимам отново от сенките, просто минавам с тази четка отдолу, за да почистя, ако има нещо излишно. Горе-долу се получиха, но обикновено в ежедневието ми се получава доста по-добре. Както и да е, хубавото на това, че оставихме пудрата отдолу е, че тя е грабнала всички прашинки от сенките, които са паднали долу. Така че сега просто изтупваме. И сме готови. Тъй като стана твърде матово, ще използвам и ето този хайлайт. Имам няколко от този тип, които ми харесва да използвам. Е, как не се сетих? Исках да ви покажа един трик за ружа. Тъй като много харесвам кремообразният руж на Charlotte Tilbury, който е в подобна тубичка, такъв тип, но винаги е sold out, насякъде е изчерпан, където и да отида в Европа го търся и просто го няма наличен. Успях да си направя мой такъв, но просто сега забравих да ви го покажа. Това е ружът на Наташа Денона, който се води Serum Rouge и е много лекичък. Той е с ето такъв апликатор. Вадя малко на ръката си от цвета. След това върху ружа слагам от течния хайлайт на Fenty Beauty
в номер Hustle Baby 2.0. Смесвам ги, слагам ги на буските, на скулите и се получава абсолютно същия ефект като този от Charlotte Tilbury. Ако искате нещо подобно, можете да си вземете. Разбира се, това ще бъде по-скъп вариант, защото си купувате два продукта, но като ги нямаме налични в никъде, какво да се прави? Да. Много ще е хубаво, ако ви го покажа, защото стои много сияйно и просто няма нужда от никакъв хайлайт. Аз и напоследък не използвам хайлайтър, ако трябва да съм честна, но ми харесва кожата да блести на определени места. Затова и използвам този стик от Pixi, който мисля, че няма цвят. Води се On The Glow, като On The Go, защото си го носите със себе си. И просто взимам с пръст чист. И нанасям там, където искам да има този глянцов ефект. Общо взето, понякога се получава ефекта glass skin и срещу светлината стои много красиво. С друг пръст взимам и до тази страна. И се получава като естествен хайлайт и блясък на кожата, без да стои изкуствено. Така като гледам, дойде ред на спиралата и ще използвам. В момента имам две любими, ще ви ги покажа и двете. Едната е Man Eater от Tarte. Ето я. Покрива много лесно всяка мигла. Това ми харесва в нея и супер бързо си правя миглите с нея. Също и с Sky High Cosmic Black. Ето я и нея. Четчицата е по-тънка, но пък е доста гъвкава. И днес мисля да използвам нея. Видяхте ли това? Нищо, ще го оставим да изсъхне и отново с гребенчето за вежди ще го оправим. Ще взема и малко от Tarte. Любимото ми нещо е да смесвам спирали просто. Спирали и фондютени много обичам да смесвам. Както се видя, вече дори и ружовете започнах. Гледате ли някой сериал в момента? Ми е много интересно, защото аз продължавам да гледам Кварталът на богатите, Orange County, който съм гледала преди 20 години, когато го даваха по телевизията. Но аз не изгледах, мисля, че последните два сезона, защото любимата ми актриса спря да участва и просто не ми беше толкова интересно. Но сега продължавам да си го гледам. Виждам вече, че горе-долу на същия момент започна да ми става малко по-скучно. Виждам, че малко са се изчервали от към истории, може би. Другото нещо, което гледам, е Белият лотос. Интересен е. Много по-различен от другите сериали, които гледам. Но имах нужда да гледам нещо по-различно, така че изгледах първи сезон. Те са само 6 епизода. И сега всеки понеделник излиза нов епизод, така че го гледам. Вижте ли колко бързо се изчисти? Предполагам, че всички знаят този трик за спиралата. И кой друг сериал? Гледаме Акапулко, хора! Толкова е забавен, много сладък сериал. Ако ви се гледа нещо забавно, обичате испанският език, пуснете си Акапулко, защото е много грабваща история. Да, не е перфектно направен, актьорите са малко слаби и на моменти, доста слаби, но някак си е грабващо и интересно за гледане, така че погледнете го определено. Включих пресата да загрява, затова се чува един странен шум. Ето, за малко замълча. Така, малко ми се изтри ружа, не знам на какво се дължи, затова ще направя тази смесица, за която ви говорех, но ще взема съвсем малко и от двата продукта, защото вече имам руж, просто ми трябва да запълня на няколко места. Ето, смесваме ги. Кажете ми, че това не е цвета на Шарлот. Чакам. Преливаме. Yes. Сега ще си сложа червило. Първо искам да оправя косата си. Yes. Разделям я на сектори, както вече ви съм ви показала много пъти. И ще използвам Steam Pod 4, който ще бъде наличен в България чак януари месец, но на мен ми го подариха в Париж и просто си го използвам от тогава, защото забелязвам, че косата ми се получава доста добре и винаги ме питате с какво съм си направила косата, когато го използвам.
Така че сега започваме с тази секция отдолу. Най-хубавото е, че си има гребенче ето тук. Аз до сега не бях използвала Steam Pod, между другото. Предишните не съм ги изпробвала. Има си гребенче, така че косата става гладка и няма нужда преди това да сресва. Ето така обръщам няколко пъти, за да се получи кадрица. В момента нямам огледало пред себе си. Но аз не искам да бъде много набита косата ми, искам да бъде супер набрежна, след едно откъс съм се събудила. Косата ми доста се изтънила по краищата, затова се опитвам максимално рядко да я къдря и въобще да я стилизирам с някакви уреди, защото и се отразява доста зле на дължините. Но ми се налага понякога, когато снимам. Не мога да снимам с неоформена коса, пробвала съм. Не се получава толкова добре крайния резултат. И ето най-до къде съм с оформянето на косата. Ох, навън заваля, така че няма никакво значение как ще я оформя, защото след мъничко тя ще падне. Ето ме почти готова. Слагам олио на косата си. Ще използвам това, защото е много леко и не се усеща на косата. Но определено сега през есента имам още от допълнителна хидратация. И блясък най-вече. Така. Червилото, което ще използвам, е всъщност ето този гланц от Тарт, за който всички винаги ме питате, щом не видите с него. Ето така изглежда. И цвета му е Primrose, смолив в номер 2 от NL. Сложи мъничко от 0.3, за да може да е по-кафяво. Времето с вятър и дъжд не е най-подходящото за гланц, но мисля, че няма да имам проблем. Затваряме олиото преди да се е разляло. И продължаваме към аутфита. Ще бъда облечена, може да се каже, напълно в черно. Ето, облякла съм къси панталонки, черен чорапогащник, черно поло, като се колебаях дали да не сложа още по-дебелото, но все пак е 15 градуса, не е чак толкова студено, така че няма да бъда чак с толкова дебел пуловер. Най-накрая ще облека кожаното си яке. Много рядко го обличам, но сега вали и мисля, че е подходящ момент. И за да вкараме цвят в този черен аутфит, слагаме един шал. И съм готова. Обувките ще ви покажа навън. Надявам се, че сте се забавлявали с видеото. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало. Абонирайте се за канала ми и един от коментиралите ще спечели изненада. Това е от мен за сега. Чао и целувки!